Молим, ако имате възможност, подкрепете кампанията, с което подкрепяте основно пациентите, които имат нужда от тези апарати, разбира се и персонала, който работи с тях. Това, което виждате, е апарат за изкуствено дишане, който е от стационарен, а не от транспортен тип. Техният брой на тези апарати е разчетен при един нормален режим на работа, като всички пациенти, които са след тежки оперативни интервенции или с тежки заболявания, където няма възможност за спонтанно дишане, за да се осигури такова, биват адаптирани към апаратната вентилация и един апарат се разчита за един пациент. В случаите, както в момента имаме епидемия от пациенти с коронавирус, тези апарати не достигат